Какво става, хора? Така, хора, днеска няма да снимаме. Сега няма да снимаме. Защото иска да ви кажа, че аз реших за вас да започна нов Лего свят. И в този нов свят ще има нови пътешествия. А нови пътешествия е нов контент за вас, хора. А света ми номер 7, който ми е главният свят, ще си играя, когато искам и за забавление. А на този свят, който ще създам, само ще качвам за вас. Затова това беше, исках просто да ви го споделя и чао! Чао!